с мен. До мен. Ави, до мен. Не ядеш неща от земята. Бавно. Не. До мен. Мога да не се буташ. И когато те бутне 40 кила, куче, залитам. Направо хвърча, летя. Red Bull дава крила. Я спри. Седни до. Седни. Ави, седни до. Не, седни до. Ави, седни до. Дай лап. Браво. Дай другата. Браво. Не. Стави го. Не, братле. До мен. Няма да ядеш война. Стига. Я забави малко. Бавно. Не, бавно. Бавното искам. Ми да. Ела тук. Тук до мен. Не, бавно. Не гоним нищо. Ави до мен. Бе, гледай го какъв е сладур, бе. Не. До мен. Купичеш. Ела тук. Я седни до. Седни. Ави седни до. Седни до. На място. Не. До мен. Спри. До мен те искам. Не гоним нито птици, нито листа. До мен. Не.